Здравейте от кухнята на Вкусно за обена. Днес ще ви покажа една много бърза и лесна рецепта за селски хляб без смесене. Така че ако това звучи добре, продължавайте да гледате. Ако такъв тип видеа ви допадат и искате да се абонирате за канала ми, моля направете го като натиснете камбанката. И така преминавам към рецептата. Списък с необходимите продукти и техните пропорции ще намерите в описание под самото видео. Почвам с активирането на маята, ще използвам гранулирана мая. В хладка вода си разтварям захарта, след което просто ще поръся самата мая върху водата. Завървям с фолио и в моя случай използвам кухненска хартия, но ако предпочитате да използвате кърпа, няма никакво значение. И оставям така за около 10 на минути. След което в отделна купа смесвам брашно и сол, разбърквам добре, за да може да се смесят и си правя така кладенче по средата. Добавям шупналата мая в самото брашно и разбърквам добре. Използвам шпатула и накрая използвам 2 вилици. След като се получи хомогенна смес и брашното напълно се разтворило, преставам да бъркам, завивам с фолио, покривам с кухненска кърпа и ще оставя на кухненска лампа за около 2 часа, за да може самото тесто да удвои обема си. Количеството тесто би трябвало да ви се получат 2 хляба. Аз ще разделя моите в кръгли тавички. Разбира се, можете да използвате и формички за кекс или правоъгълни тавички, без никакво значение. Просто на мен кръглите тавички повече ми допадат. Уверете се, че използвате масло, което е на стайна температура, за да намажете самите тавички. Както се вижда и на самото видео, аз ще използвам и хартия за печене, за да се уверя, че хляба няма да залепне. И ето по този начин трябва да изглежда получилото се тесто. Сега с помощта на 2 вилици ще загърна получилото се тесто от краищата към самия център. След което така на око ще го разделя на 2. Разбира се, ако предпочитате, бихте могли да използвате кухненска везна, но в моя случай това просто не беше нужно. След което прехвърлям 2 парчета тесто в предварително намаслените тавички. Ще завия с фолио и покрия с кухненска кърпа и отново оставям така за около 45 минути до час или докато самото тесто изпълни тавичката. Сега, в зависимост от температурата, на която е оставено тестото, може да отнеме малко повече или малко по-малко време то да изпълни самата тавичка. Но не го оставяйте в фурната, например, на някакви ниски температури. Не, оставете го само да си така втаса. Мисля, че е добра идея самото фолио да бъде намаслено преди да покриете тестото, тъй като ето сега, както можете да видите, когато аз се опитам да махна фолиото, самото тесто просто е залепнало с него, но хляба така или иначе се получи много добре, въпреки това залепване. Преди да се сложи хляба да се пече, фурната се загрява на 215 по Целзий или 425 по Ференхайт. Отново това всичко ще бъде оставено в описание за вас, след което фурната се намаля на 190 по Целзий или 375 градуса по Ференхайт и се пече за още 15 до 20 минути. Това беше всичко за днес от кухнята на Вкусно за обена. Надявам се да пробвате това хлебче и да ми оставите в коментар какво се е получило. Така за сега, чао от мен, до скоро!